Аз само ще кажа, че, уважаеми колеги, господин Иванов, аз всъщност си спомняте, че споделих вашите притеснения на комисия. Искам да вярвам, че господин Занчев е прав и искам да вярвам, че сме си свършили работата. Искам да вярвам, че тази независимост е чисто финансова, която се предвижда в законопроекта, всъщност ще реши и тази независимост на самата институция като разследване. Правя го с надежда, че не излизам от една ситуация, в която сме в наказателна процедура и това ще ни излезе доста солен. Водихме този дебат, уверенията и работата, която е свършена и комуникацията, която е проведена и питахме за нея, вярвам, че те ще дадат този резултат. Но притесненията, които изразихте, господин Иванов, аз също ги имам. Благодаря. Благодаря, господин Летифов. Има ли други изказвания?